История за странната рибка. Някога, много отдавна се е случила тази случка забавна. Да я разкажа, искам аз тука, и нека да бъде тя за поука. Живеели стари дядо и баба, и макар бедни, вкусен бил хляба. Откак той бил взет, а тя била булка, край реката обитавали малка каштурка, със съдрано кожухче и то на открито, перяла бабата старо корито. В реката хвърлял мрежи старикът от зарана, да налови прясна риба за прехрана. Така еднакви минавали дни и години, а старците нямали дори и роднини. Но веднъж на дядото за почуда голяма в мрежата странна рибка се хвана. Желание 3 ще ти изпълня. Тя рече, но после ме пускаш и отплувам далече. Добре помисли си и пак тук ела, но не лъжи се, че съм била. Върнал се старецът вкъщи с улов богат този ден, а както никога бил притеснен. Какво да поиска? Взел да се чуди, въртели се в главата му идеите луди. Можел да иска всичко, що има на тая земя, даже и сила да надвие триглава ламя. Можел да иска здраве, власт и пари, ала имал само възможности 3. Изведнъж си сетил, че бил чувал история подобна за златната рибка, дядото и неговата бабка злобна. Добре, че по пътя за вкъщи решил и за случката дума не бил промълвил. Още по-тъмно на реката пристигнал, от брега 3 пъти рибката викнал. Нищо не искал тя да му дава. Ако може, казал, само бабата да е жива и здрава. От думите му тези, тук някой би решил, че старецът май нещо бил откачил, а рибката странна от този ден онемяла. Такава любов друг път не видяла. Не знам дали е истина или пък е шега, но както чух историята, разказах я така.